Явор Иванов. Георги Йовчев. Димитър Димитров. Николай Павлов Генчев. Казвам се Симона Иванова. Деси. Виктор Атанасов от 11 Б. Гунджи, легенда за любовта. Защото има много мисъл, особено за бъдещи поколения, които може да се замислят и да си вземат поуки. То не е филм, той е сериал "Живите мъртви". Там се оцелява, харесвам оцеляването и да, екшън. 84-та на Джордж Оруел. Защото е интересен и да. Вътрешен човек, защото е любовен такъв сериал. Филм. То не е филм, под прикритие, сериал. Екшън е. Аз обичам екшъните. Сериала "Дасан", сина с Пиърс Броснан. Сериал в 2 сезона, с нетърпение чакам третия. Защото е мъжки филм и защото е по-разнообразен от баналните сюжети в момента в Холивуд. Moonfall. Защото показва истината за изкуствения интелект и как той вреди на хората. Петък 13 от 2009. Мале на Мона и Роби, където модернизират фолклора. На Еминем. Да, Еминем шоу. Дежавю на Вирго. На върха на PG Drink. На Ed Sheeran Shape of You. Приятно е за слушане. Не се сещам, те са няколко, да речем на руската група Мияги. Кой беше байряка? Защото обожавам народни песни. Много ми харесва просто. Lost на Хайджис Кичън. Железният светилник ще запомня с полуките, които пак могат да взема от нея. На Рик Риордан, Пърси Джаксън. Тя е много интересна книга. Там е за гръцката митология, аз се харесвам и ще запомня гръцката митология. Ще запомня с главния герой. Богат татко, беден татко, защото искам да занимавам с бизнес. Подигото на Иван Вазов. Не знам. В момента чета, не съм довършила на Марк Аврелий, римския император, казва се "Към себе си". С това, че мъдростта е просто нещо. Кажи ми 3 неща. Може би ми напомня на социален експеримент в училище. Байгани журналист. Направи ми впечатление, че не беше толкова скучно, колкото си мислех. Коя е най-посещаваната забележителност в България? Да ми реши теста по химия. Да продължа ли да тренирам бокс? Как да направя суши? Да ми реши теста по химия. Как да се справя с учениците? Ще ми направиш ли проекта по графичен дизайн? Как се наричат очилата, които полицаите носят с вдигащи се стъкалца? Не знам никаква. Няма такава мисъл. Няма такава. Няма такава случва. Няма такова. Нещо като девиса ми, тя е китайска. Когато хората спрат да говорят за тебе, значи, че си умрял. Цитат. Когато старея, ще съжалявам, че не съм правила нищо през живота си. Няма такава.